Записваме ли? Да. Записваме, добре. Чакай сега. Трябва да тук махни кълъпа, ще ставаме известни. Тук ще затворим малко акустика, все пак да има. Нали да сме в... Чакай сега. Какво беше? Кажи нещо за кюстендилската действителност. Първо за кюстендилската действителност малко да поговорим. Добър ден, уважаеми зрители. Часът е 6 без 15 и заедно с колегата Васко или така наречения Този изперкваме. Решихме да направим един дует на Хубава си моя горо. Една истинска българска песен. Васко, готов ли си? Не. С тези три струни, обаче не съм много сигурен, че ме хваща цялата камера. Ето, супер доволна работа. Това си супер доволна работа. Уважаеми зрители, ако не сте гледали кюстендилската действителност, може да си я пуснете. Това е една супер доволна работа, искам да кажа. Така, Да, сега. ще има. Някакси е така, може ли да се... Ама не съм много сигурен дали те фаща, ни малко да сам. Чакай, така, не може ли? Така. Нямаме праснеш с тази китара. Така, уважаеми зрители, последни секунди за репетиция. Така, важно да се върткат нещата, уважаеми зрители. Това е още една мъдра мисъл от кюстендилската действителност. Готов си? 3, 4. Чакай да дам тон. 3, 4. Хубава си моя горо, миришеш на младост. Хубава си моя горо, миришеш на младост. Но вселяваш в сърцата ни само скръб и жалост. Но вселяваш в сърцата ни само скръб и жалост. Който веднъж ще погледне, той вечно жалее. Омиригъм. И аз. Който веднъж ще погледне. Уважаеми зрители, той вече свири от 3 часа и за втори път вече пеем Хубава си моя горе. На втория път решихме да я изпеем заедно в дует пред уважаемата публика по Discovery, но продължаваме, че не може по твоите... Стара ръка, майка ми не може да ме гледа по телевизията. Сенки да излее, че не може по твоите сенки да излее. Ако му то стане нужда, той без да те остави. Ако му то стане нужда, веч да те остави. Ако влезнат клиенти. Така, продължаваме, няма да се лигаваме. Той не може дорде... Не. Чакай, това ми изтървах и минали път, защо? Веч да... Чакай. Веч да... Ако му стане нужда, веч да стане. Ти ме влизаш в ситуацията. Не може дорде жив да те
те забрави. И сега всички заедно. Хубава си, давай, моя горо, миришеш на младост. Хубава си, моя горо, миришеш на младост. Но все не бе, има още един, до който ще това да има. Давай. Сега в мен всичко прави за известност. Но все лаваш сърцата ми, само скръби жалост. Мутички за всички. Но все лаваш в сърцата ми, само скръби жалост. Браво, колега. Браво, много сме добри. Като музикантите на пътуващия Титаник, пак си го гледал. Сега, уважаеми зрители, нека ви покажем едно професионално изкривяване. Не знам дали ще забележите колко му е пробит пръста от свиране днес. Цял ден ми наду главата и най-накрая реши да изсвири нещо смислено. И така, уважаеми зрители, работата при нас още не е започнала. Очакваме лятото с нетърпение. Надяваме се вие да сте си купили банския и да очаквате вашата резервация, която сте направили при нас за Китен. Да очаквате с нетърпение. И така, желаем ви едно прекрасно лято. Не толкова яко колкото нашето, но все пак ви пожелаваме да е яко. И така, това е от нас с нашия първи клип. Продължаваме напред и ще се видим отново. До нови срещи, чао! Прати една целувка, бе, този!